Каква година изпращаме през погледа на карикатуриста Ивайло Нинов? Здравей, добре дошъл! Здравейте! Имаше ти доста мотивация, Ивайло, от началото до годината до последния ден, вероятно, и щах за карикатура, защото карикатурата е, в крайна сметка, вид журналистика, това и друг път си го казвал. Разбира се, да. Има поводи безкрайни за рисуване на карикатури и това е хубаво. Ти каза, карикатурата е нещо средно между рисуване и журналистика, но по-скоро повечето е журналистика, защото се занимава с актуални проблеми, които са важни за обществото, случилото се за деня, случилото се за месеца, за годината и така нататък. И се превръща в една сатирична летопис на времето, в което живеем. Ето, показваме вече карикатурите. Имало ли е момент, в който си се чудил какво точно да изобразиш, защото темите са повече от една? Има, разбира се. Това се нарича така, айде да го наречем, творчески процес. Това е малко кухненска работа и тук не се издава какво се прави. Но нещата не стават така изведнъж. Както си се возиш в трамвай или в таксито и ти хрумне някаква идея и от теб всичко само и сядаш, да нарисуваш. Да, и я рисуваш. Има и такива случаи, но те са изключително редки. Не може да се разчита на това. Просто за да се получи нещо, трябва да седне човек и да, както се казва, се напъне и да... Да го измисли, да е актуално, да предизвика усмивка, размисъл у хората, разбира които... се. Ти изобразяваш? Има и друг момент сега. Не всяко нещо, което ти хрумне, става за карикатура. Значи то идва идея, която трябва да се избистри, да се кристализира, да се направи така, че да бъде разбираема за всички, като се нарисува. Абе, сложна работа. Много... Има си някакво ноу-хау. Много истина ли се казва с тези карикатури? И приемат ли ги винаги политиците с усмивка? Честно ти кажа, нямам представа кой как ги приеме, защото аз не контактувам с тях. Моята задача е да ги рисувам, да ги публикувам, а кой как ги приеме си е негов проблем, но много добре знам, че карикатурата е нещо изключително отговорно. Карикатурата внушава мисли, внушава идеи, изпраща послания и човек трябва да знае тези неща, когато прави карикатура, защото наистина работата е отговорна и трябва човек да си дава сметка какво точно прави. Лично аз, като правя една карикатура, винаги гледам да не е обидна много, да не се обиди човека, който е нарисуван, да бъде направен така, че да не се засегне по никакъв начин. Никаква злоба гледам да не вкарвам в тези неща. Просто това ми е закон. Опитваш се с усмивка да покажеш истинността на събитията, които се случват с леко намигане? Абсолютно. Абсолютно всичко може да се каже. Няма забранени теми. Но трябва да го кажеш деликатно, с финес, с усмивка, с намигване. Просто майсторлък си иска. Кой от днешните герои, от политическия ни елит, ти е най-сложен за изобразяване? Има ли такива, които са по-сложни като характер, по-трудно можеш да ловиш характера? Защото когато виждаме това, което ти си нарисувал, веднага знаем за кого става въпрос. Виж сега, ти много точно каза думата характер. Карикатуриста, като прави портрет на някой герой, някой човек, не е нужно да го изобрази като фотоапарат, да стане едно към едно. Аз сега, ако трябва да рисувам тебе, ще хванеш някаква ще хвана част от характера, Ти, твоето излъчване, а не чертите, дето един фотоапарат може да ги заснеме. И то много по-добре, отколкото аз ще те нарисувам. Поставям си други цели. Същото и като рисуваш една карикатура за дадено събитие. То не е фотографска снимка на събитието, а трябва да нарисуваш характера на събитието, да го предадеш през твоята си призма, така че да бъде идеята ти общо достъпна за всички, да бъде разбираема. Всеки, който види въпросната карикатура, да си даде сметка кой е изобразен на нея, ами да ти кажа, винаги познавам кой изобразяваш. То пък оставаш и да не се познаем. Нали? И ние да не познаем журналистите. Толкова години ги рисуваме ние същи хора. Предполага се, че съм се научил да ги рисувам. Това проблем ли е, че толкова години рисуваше ние същи хора, когато говорим за политическия ни елит, за политическата ни реалност? Така че аха, в момента, в който погледнем, знаем кой е. Дори да не прочетем какво си написал.
Ами, виж, според мен... Ето и държавна сигурност дори, толкова години. Ако всяка година идват нови и нови политици, хванати от улицата, това не е добре. По-хубаво да има някаква приемственост. А има ли тази приемственост? Като човек на изкуството, като политически журналист, защото правейки тези карикатури, казахме с теб, това е политическа журналистика. Така е, да. Ами сложни са нещата и просто аз се опитвам да ги правя без да се мъча да ги анализирам. Правя ги интуитивно, каквото мога, върша, пък какво точно съм свършил, не е моя работа да давам оценки, да си лепя сам етикети. Последната карикатура, свързана с Конституцията ли беше или с паметника? Както казах, много са темите. Абе, те са много и нещата, които съм нарисувал, са толкова много, че аз ги забравям вече. Ако искаш да ти кажа коя е последната карикатура, трябва доста да се замисля. Вече мислиш за следващата ли? Ами да, значи, в нашата професия няма работно време. Нашите мозъци работят нон-стоп, денонощно. Дори и като спим, мислим за такива неща. Словото на президента ли ще бъде новогодишното такова следващата ти карикатура? Замислил съм нещо на тая тема, но не съм го направил още. Не е трудно човек да се досети какво ще бъде словото на президента, имайки опита от последните колко години вече той е президент. Значи да, имаш идея как ще изглежда шарша. Имам идея, но още не съм я оформил. Добре, предстои да я видим тази идея. Ако погледам наистина годината през твоя поглед... Каква е равносметката в чисто политически аспект? Ако щеш, дори сега, коя е думата на годината? Не мога да правя... Но, много думи тук видяхме, които биха могли обаче да бъдат дума на годината в карикатурите ти. Годината не мога да и правя анализи, просто защото нямам капацитета на политически коментатор и анализатор и не искам да се бутам в тези неща, които не ги умея, но... Но през карикатурите ти разказваш годината. Ние видяхме важните политически моменти. Мисля, че тази година беше малко по-спокойна от миналата, даже от по-миналата, защото поне имаше по-малко избори. А това никак не е малко. На хората им омръзна да ходят на избори. На мен също. Въпреки, че не пропускам винаги. Когато съм тук, ходя, гласувам. Но всяко нещо има някакво пресищане, някакви граници. Просто не може в една година да се правят толкова много избори. Но сега пак... някаква инфлация на избори. Може ли да кажем, че думата е сглобка? Думата е конституция? Да, една от думите е сглобка, разбира се. Интересен израз, който роди много карикатури, много вицове и продължава да го прави. Ами сглобка, сглобка. Ами ако нямаше сглобка, па по-добре ли ще? Според мен не. И да се казва сглобка, по-добре да я има. Ми разбира се, както да се казва. Нещата трябва да вървят, трябва да се правят компромиси. Политиката е, както се казва, изкуство на компромисите. Ами като не можеш да правиш компромиси, не си за там. Точка. Ивало, вече колко години рисуваш карикатури? Смяташ ли ги? Защото са минали много политици пред четката да. Ти, през перото ти. Минават и заминават. Аз си седя тук, те минават пред очите ми и си заминават. Политици еднодневки. Какво да се прави? Това е положението. Ми рисувам още от ученик. 40 и няколко години вече. Първата карикатура с политически нюанс ли беше? Помниш ли, а? Да, политически, но на времето не можеш да се рисуват конкретни лица. Не можеш да рисуваш Тодор Живков или Цола Драгойчева, макар че те си бяха живи карикатури. Но пък можеш да нарисуваш американски президент, Рейган или Митеран, но български политици не. Така че в това отношение не са били много политически карикатурите, но... Абе, имаш ли тогава политически привкус? Имаш ли свобода на словото? За едно време ли ме питаш? Да, когато искаш да направиш някаква карикатура, давал ли си сметка какво можеш? Хубаво, Цола Драгойчева и Тодор Живков не можеш да изобразиш. Но опитвал ли си се по някакъв начин да не ги изобразяваш тях, разбира но когато се. Човек погледне карикатурата, да си даде сметка, аха, тук става въпрос за Тодор Естествено, Живков. Естествено, така наречения езоповски език беше много развит тогава и всички го бяхме изучили до съвършенство. Как да заобиколиш цензурата? Как да си кажеш идеята така, че абе, хем да има за какво да се хванат цензурите, хем да няма. Просто искаш да има майсторлъки в това отношение. Езоповски език. Свобода на словото днес има ли в пълния смисъл? Абсолютно. Даже повече отколкото трябва. По моите скромни критерии.
Абсолютно никой не може да ми каже на мен сега какво да си говоря с теб. Дори да ме инструктира, няма да го слушам. Или какво да нарисуваш, кого да усмееш, то усмееш е силна дума. Кой да ми каже, някакви слушалки на ушите си аз имам или ми се обажда сутринта рано министър-председателя и ми казва, ще рисуваш то, няма да рисуваш то, няма. Това са глупости. Какво си искам това, ще някога някой обаждал ли ти се от твоите герои? Не. А чувал ли си но за някой от героите? Когато случайно съм се видял с някой, примерно както тук в студиото се виждаме с хора, те ми казват, нали... Много ви харесваме карикатурите. Да, разбира се, но това са такива случайни срещи. Са да седне някой, да ми звъни по телефона, да се оплаква, няма. Няма ли си толкова много години рисуваш такъв случай? В годините те питам, не те питам. Може за да сега. Имало такива случаи, но са се обаждали на моите началници. На мен не са ми се обаждали. Значи все пак има обидени може политици. Да има, но те не са ми казвали. Сигурно има, разбира се. Които не са се харесали. Да. Трудна работа изглежда това с карикатурата. Каква работа? Трудна работа. Е, трудна работа, изисква да. Голямо майсторство. Изискват се много качества, комплекс от качества и човек с годините придобива опит и рутина. Малкият Иванчо днес по-щастлив ли от вчера? Иванчо расте, мадре и неговата по-мадре работа ли? Е по-мадрял, разбира се, като всеки нормален човек с годините по-мадрява. И неговата работа е да се изказва по въпросите на обществото, намигвайки с чувство за хумор, да го прави така, че да забавлява публиката. Той на колко години стана? Не сметнах. Ами Иванчо, от нулевия брой на Вестник 24 часа, значи 33-4 години вече. Христова възраст. От 91-а година. Колко? Толкова. Не мога да смятам 33. Добре. 91-а година до сега. Толкова ще стане на 33, да. Ще навърши да. Тази година, която идва Христовата да. Възраст. Благодарение на читателите на Вестника, които изпращат идеи, тази рубрика продължава да съществува и до днес. Кажи ми, през годините, защото ако погледнем малкия Иванчо, и сме на финала на нашия разговор, и нашата демокрация, нашия преход, свърши да. Ли той? Тая тема ми е безкрайно болна, защото съм свидетел как едни бивши соцстрани, като тези от Средна Европа, които бяха на нашето държе, за 3-4 години им свърши прехода и са го забравили вече, а ние още не можем да се отървем от въпроса имаме ли преход, нямаме ли свършили или не е ли свършил. Как може едни хора да се организират и да си направят нещата така, че всичко да върви напред, а при нас... И намери ли отговор на този въпрос? Няма отговор. Да, виждам. Нещата у нас стават, случват се. Но, за съжаление, много бавно. С по 10-20 години закъснение. Но просто нашия живот мина вече. Какво да чакаме? Така ли да завършим? Ами... Има ли пари за хората на изкуството достатъчно, според теб? Дали има пари? Да. За хората на изкуството достатъчно. Сега на никой парите никога не му стигат. Но просто трябва да се намери начин да се прави баланс. Всеки да се оправя както може. Сега, това е въпрос по-скоро за министър на култура, за министър на финанси, за министър-председател. А те казват, че много били парите. Един карикатурист, да, има мнение по въпроса, но то в случая не върши работа. Защото просто трябва по-високо ниво да се... Вземи информация. Аз ти благодаря за този разговор. Продължавай да ни радваш, да ни усмихваш. И какво, да нямаш чак толкова теми за усмиване? Това ли да си пожелаем? По-добре да има. Добре, благодаря ти. До нови срещи. Благодаря и аз. Ивайло Нинов, пред Деня Тунер. Сега следват реклами, а вие останете с нас.